1.5 по регламент. 5 минути ще изчакваме треньора на националната група при нас. Добър ден на всички. Радваме се, че отново ще бъдем заедно и през това футболно първенство, сезон 2014-2015. Благодаря на всички, че участвахте миналата година. Щом сте тук, значи ви е харесало. Тази година се опитаме от наша страна да подобрим организацията, защото разбрахме, че вие сте подготвили доста добре като футболни отбори. И шоуто ще е гарантирано. Благодарим на господин Предър Пажин, че дойде така да ни уважи да изтегли жребия за първия кръг. За разлика от миналата година, когато бяха 11 отбора, тази година ще бъде за един повече, 12. Велош Кюстендил няма да могат да вземат участие тази година. На тяхно място ще играят Локо София. И национал ще бъдат с 2 отбора. Нали така? Малко ще коментираме, ще кажете мнението кога да стартираме, кога да приключиме. Господин Богомил Маринов тире мечката, ще каже и изискванията. Там по списъци, медицински заявления и така нататък бележници. Господин Тони Чачов ще каже да ми около съдейството като съдия. Международна категория по мини-футбол. Разбира се, един от опитните в Българска асоциация по мини-футбол и на футбол 7. Както казах, ще изтегнем жребия. Нашата идея беше да стартираме на първия уикенд на септември. Последните дни се чухме с всички отбори и повечето от вас заявиха, че е малко раничко. С молба да играем една седмица по-късно, т.е. да стартираме. Сега сме събрали тук да си кажете мнението. Нашата презумпция беше да започнем на 6-ти и да караме до средата на ноември, от гледна точка на това да не се развали на времето към края на ноември. Защото при това положение ще имаме 11 кръга, т.е. 11 съботи. За нас е окей да почнем и средата на септември, когато може би за ваше по-добре да окомплектовате съставите. Може би да започнем от това, всеки да си каже мнението и да вземем едно решение, кога ще бъде старта, преди да стегнем жребия. Пак се? Еми, по-добре по-късно. Една седмица. Трябва да ширяваме между тях. Да, няма проблеми. Да, моето мнение. Добре, Олимпия. Добре, национал. Ние имаме готово започнем по всяко време, просто ще прецени с кои отбори да играем. За нас ние сме много доволни от това, което ние го направихте, затова записваме и това отбора. Цялата година всичко сме много доволни. Просто ние имаме мнение, че избързваме старт на седмица, защото много от отбори са в изчакване да видят какво ще вложи и БФС, за да знаят с какви отбори. Сега фактически ние за 2006 тази година си говорим и никой нищо не предлага като възможности за играни. И това искаме да имаме идея, там запишем 2006 и 2007, ако се прекалява голям с по-силни отборки, ще играем 2005-2006. Това е само което. Добре. Победа? Това е проблем. Кога? Реши кога. Но не знам, в смисъл такъв трябва помислим и за зимата, защото ако се развали времето, как ще играете? Ако имат възможност отборите, по-добре почваме на 6-ти. Хубаво време, по-раничко е по-добре. Ако няма, ще изчакаме. Добре. Славия? Няма проблем. Само че на 11-ти ни участваме в битка. Да, винаги сме съобразявали предния полусезон, това че не пак ще го направим време. Според мен на 13-ти да почне втората седмица, защото децата още ги няма и по лагери се помолят и не може да се организираме. Една седмица не е фатална това. Да, да. Добре, това е също мнението и на Локомотив София. Смятам да решим това да от втората седмица, да не извършим. Да. 13. Да. Съобразим на всички деца да са тук и някой да помолят. Ще почнем две седмици правилно от миналото година. Да, започваме след две седмици правилно от миналото година. Миналото година почти изиграхме кръгът, един остана да не се доиграваме хората. Добре, значи решаваме го да започнем от 13-ти.
Както знаете, ние и Балкалс Арена, искам това да ви го кажа една официално, той мечката ви е чул всичките, даваме часове безплатно да тренирате, извън говорим първенството, т.е. контроли на шести някои отборите, които са тук, може да си направят напълно безплатно, може и да тренирате при нас. Не само лятото, и есента, и пролета, и зимата, и така нататък, нали, съобразено с графика на базата. Това го правиме и се умяхме с ръководството на спортния комплекс в името на децата. Особено когато времето ще се развали по зимните месеци, където естествените терени са доста трудни за използване, елате при нас, добре дошли, терени ще бъдат перфектно почистени, за да може децата да се чувстват добре и да се развиват все пак като футболист. Нали? Това е идеята на всички нас, за да може след няколко години да има по някакъв отбор в Шампионска лига, не както е сега. Това е от мене. Давам думата на господин Богомил Маринов, човека оркестра на футболните деца на България, който живее с това нещо. Така да кажа неща около изисканите документи. Има тогава нямахме проблеми, нали? Нямаше контестации, нямаше едните са 2013 година, другите по-големи, по-малки. Всичко беше окей. Това че надявам се и тази година, нали, да не се злоупотребява. Да, искам да говоря също за това, че сте тук, за това, че миналата година благодаря на вас се случиха доста хубави неща, на които децата бяха доволни. Нещата, които документите, които изискаха миналата година, ще бъдат същите. Медицинското свидетелство при всеки матч, това нещо е задължително, знаете. Просто няма първенство, няма нещо, което е официално да се играе без медицинско свидетелство. Другото нещо е пресниман акт за раждане и задължително пресниман бележник, защото акта за раждане, знаете, че всеки може да взема Иван Иванов, т.е. да каже Петко Петков и да каже до това съм аз, няма снимка на акта за раждане. Затова ще е хубаво да направите нали, бележник. Сега аз разбирам, че ще не са почне децата училище, няма цяло този годин бележник, но бележник не е отрято, нали, да. Годината седи и там миналото. Да. Така че това са трите неща, на които ще ви помоля да ги приготвите преди началото на първенството, за да е всичко точно, да е всичко точно ясно. Сега това е още взето по тези документи. Да кажем за... Тази година ще ви помолиме да влезете, всеки ще получи имейл, да си направите една регистрация на децата. Смятам, че за тях ще е по-добре да влязат в сайта, да се видят с снимка, с дата на раждане. Ще водим цялата статистика на тези деца. Тая година съдиите ще бъдат с телефони, когато свират мачове, както има ли в мероприятията на Българска асоциация по мини-футбол и онлайн ще се качват резултати, т.е. всеки може да проследи в 15 минута колко е резултата между Ловчите и Олимпия, някото пътува и така нататък. Така да бъде по-интересно за тях. Не? Няма да ги вкараме все още в букмекерските къщи мачовете, но може и това да бъде. Знаеш, нека съм по-начин има статистика. С удари, с нарушения, с... Не, кой майстори, асистенции, картон, поне на този етап. Мачовете, като знаете, ще се снимат, нали, днес, че ще вземем част от мачовете по телевизията на Близо ТВ. После ще може да си гледате в сайта. И това също, тази практика също ще продължим, защото за нас е много по-добре да вие като видите как играят вашите деца, са направите разборите, а също така и за едно дете да се види по телевизията на 9 години, че играе мач, също така придобива самочувствие. Да, част от мачовете ще бъдат с коментар от журналист. Ще бъде доста интересно за децата. Голмайстора на първенството, който и да стане, който и отбор, ще пътува за стадион Уембли.
да гледа на живо матч на английския национален отбор, както ще го направи и голмайстор на Славия от миналата година. Ще наблюдава матч ноември месец Англия-Словакия. Победителя, който остане, ще спечели екипировка. Фанелка, гащета и чорапи за всички деца, които ще участват. Да дадем думата и на господин Пажин, ако може да приветстваш отборите. И ще се пристъпиш към жребия. Аз освен да пожелая хубав турнир и успех на всички отбори, много е една хубава идея. Не знаех това, че да се проведеш и мала година, но че ще поздравя тази година да бъде да присъствам и да ме подавам. Поне мачовете, които мога. Лице на кампанията, да те да кажа. Поздравям успех. Господин Тони Чачов, нещо за съдейството? За съдейството по-скоро аз бих искал да попитам, ако вие имате някакви въпроси и нямаме някакви промени относно съдейския правилник и ситуации, ако вие имате нещо като претенции и въпроси, може да зададете относно някои неща. Знаете, при нас смените са, нали, са спиране на ограничен брой. За каквото и да е, нали, да не споменавам всички правила, ако вие имате нещо да кажете, да го споделите, които бихте искали да се промени или е по-добре, вие сте хората, които трябва да зададете въпрос. Ако мислите, че всичко окей, продължаваме си по старите права, както са били до сега и така. Това за засадите само. Да, за засадите, да. Една линия ли там, то не знам, да не се разбира. Това да се виждат повече от... Това е на нашите деца да им обясниме. Той имаш така само по един метър, как беше. Те са малки, ще има едни конуси, които така ще бъдат... Да, бе, нещо така по-високи, че там да бъде ми обясниме за те, още ги учи на тези неща за засадите. Не, че другото е на ниво всичко хубаво. Добре. Други въпроси? Няма. Освен съдейство за цялата организация, каквото искате, някакви идеи, предложения, ние работиме за вас, както виждате, за това, че каквото имате нещо като предвид, разбира се, се опитаме да го изпълним в името на децата. Добре, финансовото, пак запазват ли се? Пак и също. 40 или колко? 40 лева за мача. За мача, да. Добре, късмети от мен. Ако са отборите, само да чуем още веднъж. Има ли ги написани отбори, да ви нещо да си запишем? Да. Също като миналата година, без Велбашки Спортил, с Локо София и вие два отбора. Сега ще ги чуем, като сега нашето предложение е при двата отбора на Национал да се срещнат в първия кръг. Смятаме, че е най-коректно, не че ще има нещо, но се падна в последните кръгове, някой винаги ще каже, той е пуснал на ония, нали знаете малко живе. Той няма как да се случи, че играеш и с по-малко ще не гоним резултата. Живеме в България, да, и за това, нали, има доста родители, които някои са болни, другите не са болни и така нататък. И от тази гледна точка това ни е предложението, предполагам, ще го приемете, да се играе първия кръг сега и първия кръг във втория полусезон. И оттам нататък вече родители ги изтекнат. Добре. Благодаря ви, господин Пажин. И как ще знаем кога почва се? Как? Почваме на 13-ти решение. 13-ти решение, да. Часове? Допълнително ще се чуваме? Допълнително, да. Ще излезе от сайта и ще се чуваме. Значи това миналото година стана един проблем с тези сайта. Да видим как ще... Ако трябва програма да ни дадете. Да. Защото миналото година аз слизах в един сайт и един час ще знаете... Нашия сайт е меродавния. Вие влезете, нали, в други сайтове, а сега ще направим... Една програма, ако се напечати, и поне не се работиме. Знаем, че ако случайно нещо има проблем, ще държим телефона само да даде, но... Така ще бъде, до някои дни ще излезе цялата програма. От първия до последния кръг с часове. Ще гледаме, когато като Славия ще участват на турнир, така да правим. Но вече държим поне една седмица по-рано. Значи казахме, първия двобой е Национал, как да го водим? Едно срещу две, аз срещу две, няма значение. 2-5 срещу 2-6 или... Най-вероятно да кажем. Добре, окей, сега го правим Национал, едно срещу Национал. Значи да даваме повече деца възможност да се представят, сега кой няма да го пошли, да не ще преценим. Окей, добре. Едно и две, така да го точно така. А и Б, добре. А и Б, нека да изтегаме другите с 5 двойки. Just a cut.
ЦСК. Добре, да скари стегне първия в ЦСК, добре. ЦСК преди да съм мъже. Лъвчета. ЦСК срещу Лъвчета, първата двойка. А това като часове запазва ли са при това двойка играе първи около 9 и половина или 10? Ако си така да го правим, най-коректно. Да. Олимпия. Да. Срещу ДАФ. Ферион. Срещу ДИТ. Локомотив София. Срещу Барса БГ. Победа. Срещу Славия. Ами не, бе, да, Мишо. То сега ще е по-горещо, колко мисли да почваме? 9. По 9, да. Значи първият матч от 9, втори от 10. 11, 12, 11, 14. Значи национал 9. Национал 9. Лъвчета, ЦСК, 10 часа. ДАФ, Олимпия, 11. ДИТ, Ферион, 12. Барса, БГ, Локомотив, София, 13. И Славия също победа, 14 часа. 13 септември. Сега от вас как се нещата, даже няма да може. Добре. Ние сме на турнир от 11. Добре, ай след конференция ще коментирам кога да го направя матча, може да е преди това и след това и така. Това е събота, нали, три дня? Това е събота, нали, три дня? Не, матча мисля. Да, те като са на точка, да се отбира, да. По-рано, може и по-рано да го тръгнем, не е по-рано. Абе, дали, какво правите? Дали те пускаме за 26-та път на места. Ще се накачи цяла София. Има много деца 26-та, никой нищо не предлага. Тогава аз имам футбол 5, 4 поля, вие един да правя. Помислете ли това? Къде го правят това 4 поля? ДИТ. ДИТ? С цялото уважение към ДИТ, то е малко Мики Маус първенство. Влизат по 8 отбора на време, но ти виж тази австралисти. Вече това е идея. Дето 15. Неделя по свободно, верно, няма. Ние няма възможност на нашата база. Има доста отбори от мини футбол и 250 отбори град. Те не започват. Те не започват от 9 часа, защото до 12 и 3 игрища са постоянно поне. Ние го коментираме тук с колегите. Ние дали в Испания са играли 24, 25, 26 и 27 футбол сега. Няма какво да си мотаем. Ние от един продахме продължа да направим за 26, сега пак ги връщаме на това също. Ние от 15 деца, ако отидем, имаме 15 недоволни. Те по 15, 4 човека вече и завъртиш, той пътува 40 минути до там и играе 5 минути. Има го, има го обема като желащи деца да участват, защото не знам защо не го правим. Подценявам. Аз искам да кажа и за нашата връзка с Футболния съюз. Миналата година по това време някои от вас ни се обадиха и така разочарваме Футболния съюз, че няма да организира за 2004 година. Сме обадали ние да го направиме. Ние сме щастливи, че успяхме да накараме Футболния съюз да мислят в тази посока. И нали, те след това се опитаха нещо да направят и така нататък. Нали. Ние не искаме нито да правим някакви проблеми помежду си. Нали, на тях има това работа, не на нас. Ако си говорим, нали, да, трябва. Те да мислят нали, за тия неща за 2006, за 2010 и така нататък. Явно не мислят на този етап. Но ние сме така хора, които сме работили дълги години в структурата на Футболния съюз като съдии и пазим така добри спомени и уважение към тях и нямаме идея нали, да влизаме в някакви конфликти и така нататък. Защото имаше нали, разговаряхме тук с отбори, как доста хора от Футболния съюз им казали, гледайте да отивате там да играете, играйте при нас и така нататък. Не искам да споменавам отбори.
които са ни го казали, има някакъв натиск. Но все пак, като става въпрос за децата, не трябва да има проблем. Не е страна футбол, не са си отнащите на нататък. Колкото се има, колкото повече мероприятия има и децата играят, толкова по-добре за развитието на българския футбол. Това организация, сега като правите добре, Ами ние каквото може ще даваме, за да може вие да сте доволни, ваши деца да има къде да играят и да има по-голямо развитие. Това е идеята, децата да играят мачове. Най-лесно само да трябва. Значи още на първенство за глави, не ще пишем глави. Има по-хубаво това. Колко повечето има толкова проблем? Разбира се, нека да играят, да не се притеснявам да има. Махме напрежение точно от малки. Ами не, защото Левски казват, ами да, искаме да играеме, обаче така просто се получава, разберете ми, че футболен съюз и няма как. И тия деца фактически няма да играят, обаче няма да дойдат при нас да играят, с вас да играят, не при нас, с вас да играят. Защото са Левски, защото някой ми се обади и така. А къде играят те? Никъде. Значи и друга, търсим някакъв друг проблем, защото не играят никъде. Значи няма проблем на това место. Просто ги ще ще бъде. Да, така е добра. Защото миналото година Веско Сърбаков идваше, знаеш, почти на всеки матч. И викаше, как не си играеш. Аз ще Оманов, защото бъдахме да го обреждаваме да се запише в първенството да играе. И той каза, че има проблеми с родители. Той идва да гледа други деца, да не идва да гледа нещо друго да прави. Да тренират без да играеш. Да. Значи ако чакаме само на тези край на десет да дадуват моите тенденции, да стават футболисти, няма да става. Ами да, вие знаете, че последните години... Това има ли тук толкова много отбори, занимава всеки да дава възможност на повече деца? Ти на 7, на 6 години, може ли го кажеш като бъдеш ще стане? Да. На 10. Легията става по-безно съм. И по-скоро, ако не деше някой възможност да играе, може да го откажеш. Добре, ми благодарим за това, че ми уважихте за жребия. Ако имате някакви въпроси, винаги в нашите част на деловодството сме на ваше разположение, каквото може да се действи за развитието на футбола в България, в частност на детския. Обещаваме това само с това, да разберем това. Това ще бъде много Ерго, не? Да, между другото, наистина много такова. Говорим си, значи, според мен това с медицинските, нали, това е по нормативни уреди, нали, всичко се изисква. Това всичко е така, затваря очите там и ходи, взема от някой доктор, напише го, дава го. Сега това нещо. Добре, кажете някакво друго предложение за нас. Значи, не, то въпрос е, че като цялата нормативна уредба трябва да се промени, то и в футболния съюз, в принцип. Децата трябва да минават началото на всяка спорт състезателна година един преглед, наистина преглед. Защото там се видят нещата, а не всяка седмица да пише аз. Ти го знаете много. Не, не, ние знаем, ние сме свирили и шофьора ги пише, да ли... Това група ги пише на шофьора. Мечка, както миналото време направи, ние целият отбор нашия, като това не другите преди, отивахме в Диана Бат, направихме ми изследване и давахме цялата документация. Така, това е да ние. Окей, не е проблем, както на вас да е за всеки. Идеята е, че това да не е на тежест в определенето на резултатите. Ако някого не е имало в медицински лист и опусна да играе, какво е това? Идеята остава нещо на трена на тази положение. Това нещо сме го зависи така от родините, които в Футболен съюз, тези неща се изискват самите организатори, в самото събитие, както се казва, да си защото не дай си Боже, ако стане нещо, преди не дай си Боже, тренера, лично при мен се вадим за една седмица, два пъти в два различни матча, една седмица два различни на децата, се вадил езици при децата, лекар, както се докато дойде, да, не дай си Боже, да не се случва. Обаче, ако не дай си Боже, стане нещо такова, родител ще потърси веднага, почва да се знаете за кого. И ако един от нас ще влезе в затвор. И от вас, който, например, го е допуснал да играе. Затова се прави цялото нещо. Да обобщим, нямаме претенции дали ще е всяка седмица или един път
преди началото на сезона? То по-скоро, това е хубаво за всеки месец, защото ми прегрежда нещо преди сезона, те са били добре на следващите месеца. Да, тук за това е приемто да стане, защото... Да, на това са разходи, които си ги помнят от другите. Да, да кажа, че сега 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 всичко е под виждане на разума. Аз съм сигурен, че всеки един родител, като не знам за какво става въпрос, ще бъде положението. Здравето най-важно от това е майната. Ние казваме се събрали, да ви попитаме, не че тази година не ще стане, да си кажете вашето мнение. Ние, например, така съм сигурен с повечето от вас за идея. Когато така да сме гледали по другите първенства. Тия малките, да речем, като са 2005, 2006, даже деца, бе деца, в много първенства и това в развитите играят без класиране. Няма класиране. Всички са нашите деца. Играят и всички са победители накрая. Не, че тази година нещо ще ми направим. Така, вашето мнение за това нещо. Да не сте гонят резултати, просто всички са играят. Да, но и също даже по-добре може без класиране да няма болни амбиции. До сега България не е правилно това нещо. И аз миналата година виждам момчета, които два-три мача записаха победа. Те идват вече неуверени и почват да си говорят, аз ние сме много слаби, сега тие ще ни бият. На мен вътре ми се къса сърцето, като го слушат това нещо, защото от едно такова момче, ако му прекъши психиката на 9 години, той може да стане съвсем добър футболист, обаче едно такова нещо може да му се окаже зле. Въпросът е, че няма да има нещо. Не знам дали това ще оправят на стърлята, да не се крещи, да не се... Защото, знаете, и на другото, на всяка цена родителите. Да, защото имаше... Това, ако имат разговори, пак ще ги имаш. Да, пак ще ги имаш. По-мачото няма конфликт. Дай сега да го решим това нещо. Има в топ, по-скоро, което е по-добре. Да, аз не разбира така, доста сме го коментирах и лично за нас така е по-добре. Държави като Испания, като Португалия, те не са по-просто. Аз честно дори си много давам това нещо. Благодаря на тази от фирма, ще го дадам. Чува си. Окей, че вие до тренирате в тази посока, то не трябва да си давате индивидуални награди. Да, нищо ми мисля по някаква друга форма. Нещо ще го измислим и ще го направим. Миналото ми ще дадам пак ще дадам. Това чрез жребие, чрез нещо. Да, нещо ще измислим и ще го измислим. Нали, гол майстор си остава, защото гол майстор, нали си... Ще си говорим, обаче да си кажеш, Славя... Същата работа, да изкараш го от малък да се отмират, като се вкарва гол. Да, то също не, ние миналото година не го бяхме обявили. Да. Така стана в последния момент за това, че... Ние сме тука, за повечето нали, от хората са тука. Аз мисля, че божеството, както се казва, печели, каквото го решим тука, това ще бъде. И това е добър вариант, бам, верно да не гоним някакви резултати и болни амбиции, но той има. То значи няма да има пак други да ги сметят хора. Че винаги ще има, но на 50% според мен ще се тушират нещата. Те децата ще си ги бъдат да направя първото първенство в България, което ще е без да покажем, че може и така да се случи. Това е годините го правят. Преди си на първо и нощно място голяма работа. Аз винаги дам пример. Около ти София 2004 година станаха републиканци шампиони, победиха всички в София, в България и накрая нито един навлезна в мъжете. И аз ги питал добре, като си станал да ми пари в България, като си бил всички по, като нямаш нито един в мъжете, голяма работа. Ето, да, ама все пак децата се борят, трябва да има някаква награда за това нещо, нали? Сега роля на треньора е да ги убеди дали психически да не паднат за това, че резултатите не са най-важни. Но то решите, откъде да го решите. Да, да си се така. Да, добре, окей. Ваша отговорността, ние ще сме на среща. То дори да няма посреща, децата си по плачат. Да не попадаш постоянно, нормално да има някакъв проблем психологично. Добре. Проблема на треньора е, че ги убеди, че не са най-важното резултатите. По-натам ще стане това. Аз тук като ги служи. Защото и към тази да не предупредим. Как сега значи, решете го вие, що ме така колегите казват. Добре, окей, ние ще го коментираме. По-добре и къде ви кажеш ти, все някой трябва да направи България, що да не следи първите. Да, някой трябва да направи да тръгне. Тук един се покаже, ще го обявяме по медиите да се тръгне, да видят, че... Ще
така, че с ваше съгласие, треньорите са съгласни. Всички говорим, че не ни интересуват резултатите, но като този матч, и родители, и ние треньорите отвътре такова. Нека наистина звената е за децата. Тогава не бъде, като има пасиране, ще е за децата. Искаме да го споделим. Помислете, го малко е тук по-важно. Става обаче във въздуха тази идея за статистиката, която има в сайта. Ако те си поблизите сайта, това е безпасирането ще... Не, наше бе не да популяризираме сайта. Резултати на някакви резултати ще има. Не да популяризираме нашия статистика, където да го оправим за вас. Да популяризираме само статистика. Не, това си има, да, колмаш и така нататък. Това ще си е поводи. Резултат е много. Нула голместор пасове с удари, с нарушения. За сега не водиме тази, която казах, асистенция, гол, рижа, както червен, като в последствие мислиме така, в последствие да го правим вече и с пасове, нали, такива работи. Може ли класирането да стои 10 точки, да видиш? Иначе там голове, нали, голова разлика, такива неща, така е вече. Най-хубавата идея е фотографирането на мачовете. Наистина прави голям на асистенция. Хубаво е идея, но не е малко не всички мачове. Вие да се знае къде се качват, да се много се гледа. Има и вариант да се снимат и да се качват някъде. Зато да вярваме, да се качваме, да има възможност всички да се правим биотеп. Че пак кой ще ги излъчва, каква си е вече. Просто да се заснемат. Защото нали всеки може така да гледа, да си гледа неговия матч, да си види там неща, да си направи някакъв анализ. Ако един от кръг, трябва чакаш да се случи. Ако може всички да се цекаме, например, да има някаква давност, ако не се потърси до 5 дена от треньора. Е, ние ги качваме всичките в YouTube. Всичките ги качваме в YouTube. Не всички ги качваме в YouTube, чрез нашия сайт в YouTube и това е. Добре, за индивидуалните мери да си приложение. Всеки мач да се дава на различни запит от двата отбора. Така горе-долу всеки. Не те даваха, ми да така правих. Не, в смисъл, защото ми много се доплювах на едни и същи състезател. И сега просто всеки състезател да получи по един вид награда. Всеки мач да вижда, примерно, каже 22 мача са, 22 деца спокойно да си вземат по една награда. Това е допълнителен стимул за тях. Абе, един медал, къде миналото година давах, но мой не е спал цяла седмица. Ти не знаеш какво е за децата това нещо. Едно медалче като примерно най-полезен, не най-добър нещо. Знаем, и ние сме тени. Знаем. Ние в това го правим. Така че, това е хубаво. Това е от вас отбора и всеки мач обаче да се различи децата, нали да може да всички. Да, ние ще питаме вас, нали, горе-долу за какво става, защото ние, нали, като даваш на толкова много деца и по някакъв път изключиш на точно. Това са всеки инициативи. Ако трябва Ice Bucket Challenge, ще си направим, ако трябва мач на звездите, ще си направим. Каквото кажете? Да има мачове, да е сериозно всичко, да се знае, че... Ние сега си правим шега в колектива, си правим Ice Bucket Challenge, докупихме чорапи на треньорите. И се ангажирали родители, дали сме идея. Аз съм ги посочил двама родители, да решат част от сега, чакам да говорят. Миналата година успех. Не си, че на вас. Една още снимка. Светлио, направим още снимка да си увеличиме. Вчера ходих да играем мач в затвора.